Здравейте на всички! Аз съм Боян и днес ще говоря за нещо. Изгледайте думите. Но само, който има Clash of Clans, ако който я няма, първо ще кажа, който я няма, да се инсталира. После когато се направи Clan Cluster, това е да ви го преведа, който не го знае. Така, извинете, това беше брат ми. Да влезе в нашия клан, то се казва Непобедимите. Ако не гледате, ние сме някъде към 10 души, може и да станем към 11-12. И влезте. Ако не можете, ако сте от моята лига, можем да си пишем на местно английски, на български. Така най-хубаво ще се разберем на български. Така че, на който е тъпо, да си размени мнението и да си инсталира. И ако е бил това на първо място, веднага искам да си джойни и ако може, само един ден да играе. И това беше от мен. Чао, чао.